Първа загуба от началото на първенството в Западната Б професионална футболна група регистрира отборът на Ботев Враца. Възпитаниците на Сашо Ангелов отстъпиха с 0-2 на гостуващия тим на Пирин Гоце Делчев в матч от петия кръг на шампионата. Гостите откриха резултата още в първата минута на матч. Голът реализира Ангел Тошев с глава след центриране от ъглов удар на Радослав Молов. Домакините се опитаха да върнат ранния гол, като в 12-та минута Светослав Валериев можеше да изравни резултата, но ударът му с глава мина сантиметри край левия страничен стълб на пазената от Ангел Юсев врата. До 30-та минута врачанският тим имаше още няколко възможности за гол, но на два пъти Асен Чалъков и веднъж Румен Рангелов изпуснаха от удобна позиция. Гостите отговаряха на натиска на врачани главно с контратаки, като при една от тях Радослав Молов с мощен удар отляво от границата на наказателното поле прехвърли стража на ботевци Христо Митов и удвои преднината на тима от Гоце Делчев. През второто полувреме врачанските футболисти с нищо не показаха, че могат и имат сили да променят негативния за тях резултат. Възпитаниците на Сашо Ангелов показаха безидейна и лишена от всякаква футболна логика игра, като съвсем закономерно регистрираха поражение с 0-2 от състава на Пирин Гоце Делчев. Заслужен успех. Много беше важно, след като отбора загуби на собствен терен предишния кръг, да се излезе от тази ситуация и това е хубаво, че такава матч се разби по най-благоприятния начин за нашия отбор. Гол в първата минута, гол в края на полувремето, което мисля, че така окончателно се отрази върху поведението и начина на игра на домакините. Това ги така накара да играят доста шаблонно, доста така лесно разгледаеми, с центриране на топките, което пък ни даде възможност да организираме редица контратаки, които не успяхме да ги реализираме. Аз мисля, че домакините поне не създадаха реални ситуации. Достоинството на матча беше това, че се игра коректно. За мен имаше един отбор на терена. Това беше на Гоце Делчев. Мисля, че ранния гол, грубо казвам, команда е мирно и те можаха да се съвземат. Втори гол, грешка и ги довърши. Но пак не оправдавам футболистите, че не може да се обърне матч. Ни проявиха и малко хъс поне. Стояха далеко от хората. Всяка първа топка ги вземаха противника, правяха контратаки. Не мога да ги деля на защита, нападение. Въобще от вратаря, дори тия дето влязоха, не промениха с нищо. Една апатия, не мога да се обясня това какво става. Така отборът на Ботев Враца заема 6-то място с актив от 8 точки и голова разлика 7-6. В следващия кръг врачанският тим гостува на Етър Велико Търново.